Стъпваме на политическия терен заедно с Цветанка Андреева и доцент Милен Любенов. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Също. Какво е вашето усещане за кампанията, в която се намираме в момента? Официална вече предизборна кампания. Започнаха и телевизионните, и не само телевизионни участия на кандидатите за народни представители, евродепутати. Ако трябва да определите така поведението на политиците към този момент, какво е то според вас? И според мен кампанията почна доста неконвенционално, така с атаки, с арести. След това в момента се намираме в сякаш да спокоен, конвенционален вид, в който се водят дебати. Общо взето превес, сякаш има това говорене, което е свързано от една страна с посочване на стабилността, на излъчване на сигурна, предвидима власт, ако щете, тя идва дори от така икономически центрове. И другото, на което станахме свидетели преди малко, ясно обособеното, но ограничено антиевропейско говорене в лицето на Възраждане. Това така характеризира тази кампания. Иначе, според прогнозите, виждаме, че ще има размествания, така, евентуално конфигурацията на управление, защото основният въпрос е пак остава ще има ли правителство и какво ще бъде то. Нали? Освен, че ще е коалиционно, е ясно около кой ще се сформира. Имаме един изразен водач напред, но там насетне не е много ясно, да речеме до сегашния коалиционен партньор, как ще се ситуира като резултатност, дали продължаваме промяната, ще запази така някакво политическо лидерство или тотално вече ще го загуби в партийната система. Въпросите са много. В средата на кампания има много въпроси. Доцент Любенов? И това, което прави кампанията по-различна, е европейската кампания, защото колкото и очакванията да бяха, че тя ще бъде заглушена, че ще остане на втори план, като че ли, особено с дебатите, виждаме, че има все пак и някакъв европейски дневен ред, което прави кампанията по-различна, защото не можем да очакваме нещо, кой знае колко различно по отношение на националната кампания. Толкова често парламентарни избори през всяка година на практика провеждаме парламентарни избори. Не можем да чуем нещо, кой знае колко по-различно от страна на политическите партии. Още повече, че не виждаме и някакъв реален нов политически играч, който да предложи някаква различна алтернатива. Госпожа Андреева каза обаче, че прогнозира, според прогнозите, допуска в своя анализ размествания на политическата сцена, говоря парламентарна такава у нас. Вие какво мислите? Да, определено ще има размествания. Резултатите, които видяхме миналата година на парламентарните избори, няма да се повторят. Поне това, което на този етап виждаме като кампания, е, че Продължаваме промяната и Демократична България. При тях се наблюдава значим електорален отлив, така че може би техният резултат остава в някаква степен и най-непрогнозируем с оглед и кампанията. Много близки са дистанциите между три политически формации, за които ще си оспорват евентуално второто място. Виждаме и всичко ще предопредели, разбира се, избирателната активност. Поне на мен това, което ми прави впечатление, опити или поне вербални опити от страна на политическите лидери за увеличаване на избирателната активност. Но по този начин няма да стане, само с призиви или с колажи или с мемета. Това са подходи, които не работят в тази ситуация, така че поне моите очаквания са избирателната активност да бъде, може би, малко дори по-ниска от тази, която видяхме на последните парламентарни избори. Госпожо Андреева, по отношение на избирателната активност, вие на какво мнение сте? Каква е вашата прогноза? И отделно, какви размествания могат да влезем в повече детайли в тази ваша теза, защото е любопитно наистина. Какви са възможните конфигурации, какво може да се промени? По отношение на избирателната активност, тя е в рамките на социологията. Ясно, че няма да е висока. В рамките на политологията също обяснима това, което каза и колегата. Нали? Едни и същи играчи възпроизвеждат една и съща ситуация прекалено начесто.
Но по отношение на различната конфигурация, вижте, първо в ляво за пореден път виждаме, че няма никаква алтернатива в България в лявото пространство, като управленска, като идеологическа алтернатива за властта в държавата. Виждаме една раздробена левица, липса на един лидер, който да говори и да обединява левицата. И разбира се, това води до фрагментация, до конфликти, така че лявото просто ще отсъства за пореден път като тежест, като език, като, ако пак казвам, като алтернатива за властта в държавата. И оттам насетне остава един категоричен евроатлантически вод, който въпреки яркото говорене на възраждане в тази кампания, според мен ще бъде доказан за пореден път, за поредни избори, въпреки политическата криза. И в него ще се мисли този кабинет. Очевидно е, че ГЕРБ ще бъдат големия център на властта, около който ще се сформира правителство, но това води до редица тежести пред тях. Първият въпрос е как ще мотивират и кой точно ще мотивират, за да влезат в партньорство за властта. И второ, голямото предизвикателство ще бъде да запазят именно идеологията на тази коалиция, проевропейско правителство. Защото вижте, икономистите, това, което беше във форума на към БНБ за влизане на еврозоната, беше посочено, че успеха на България ще се дължи и ще се дължи, ако имаме прогнозируемо проевропейско правителство като власт. И отново приоритетите са влизане в еврозоната, защото, пак казвам, противно на крайно националистическото говорене за излизане от НАТО и еврозоната. Те чухме го преди малко от Костадин Костадинов. Основен приоритет, финансовата независимост. Да, но икономистите казват, бедността и корупцията са свързани с невлизането в еврозоната. Това са реалните проблеми пред властта и това е обществения интерес, според мен. Как ще се сформира правителство и то да е проевропейско. Доцент Любенов? Ще има ли пречки, между другото, да се сформира едно такова проевропейско правителство? То даже сякаш не са толкова любопитни конфигурациите, защото те горе-долу са неясни кой с кого. От гледна точка на проевропейски профил. Обаче в рамките на тази кампания и преди това говорим неслучилата се ротация като риторика, червените линии дали не са основна пречка за една такава коалиция от тук нататък след 9 юни? Сега зависи какво разбираме. Или казвате, политиците ги забравят тия червени линии. Проевропейски профил, защото и в самото понятие... Еми, ГЕРБ, СДС, ППДБ... Проевропейски профил, ДПС. Виждаме различни нюанси, включително и в тези партии, които вие току-що изборихте. Ако говорим за правителство, което да има ясна външно-политическа ориентация на страната, това ще се случи. Това ще се случи. Въпросът е доколко това правителство ще бъде реформаторско. И на мен ми се струва, че по-скоро съм песимист, че ще видим такова правителство, такава конфигурация, защото през последните години не мисля, че можем да очакваме нещо по-различно от партии, които са имали дълго време възможност да управляват, да направят реформи, включително реформи по отношение на корупцията и не го направиха просто през тези години. Колкото до това какво ще бъде следващото мнозинство, много ще зависи от фрагментацията на парламента. В момента виждаме по социологическите проучвания като данни 6-партиен парламент, но е твърде вероятно и да е повече от 6 партиен, да стигне и дори до 8 партиен парламент. Чисто случайни играчи. Обикновено, когато има протестен вод и няма някаква алтернатива, по-малки формации имат шанс да направят такива пробиви, които дори сега не влизат и в проучванията. Иначе, при по-малка фрагментация, ако парламентът е 6 партиен, според мен ГЕРБ и ДПС ще бъдат близо до абсолютното мнозинство. Те сами обаче, понеже това е между другото тема от предишен анализ от миналата седмица, ГЕРБ, СДС и ДПС биха ли влязли в тяхно управление? Само тези две формации заедно? Аз мисля, че от ГЕРБ казаха ясно, че няма да направят правителство само с ДПС. Дори да имат мнозинство. Дори да имат мнозинство.
Ами защото ДПС е онзи партньор, който може да бъде съпъсващ и подкрепящ, но всъщност пак затова поставих въпроса за идеологията на правителството, концепцията, около което то ще бъде изградено. Това, което и доцента каза, идеята за реформата и отношенията между либералната коалиция и ДПС са изключително важни и интересни този път. Защото, знаете ли, 10 години се спъват реформатори и демократи в един и същи камък. И това е отношението им към ДПС. Някакси реформаторите в България, без значение от коя политическа партия са към десницата, трябва да осъзнаят, че реформата е еволюция. Тя не е натиск, не е изчегъртване. Реформата е търсене на пресечна точка. И това според мен е... А като не я намират? Ами това е голямото предизвикателство. Този път да я намерят, защото вижте как ерозират. Ерозират, така че има вариант. Продължаваме промяната, които бяха морални, не обичам тази дума в политиката, лидер на реформата и на промените в България да ерозират до четвърто място. Така че те трябва да намерят нов подход към съюзниците си. Ако ГЕРБ и ДПС имат абсолютно мнозинство от 121 депутати, нищо няма да ги спре да направят коалиция. Дори към тази коалиция да има някакъв трети играч, те пак го имат мнозинството от 121. Просто този трети играч ще бъде смокинов лист. Тези избори, на които отиваме, според мен се дължат на много правилно изчислена стратегия за формиране на правителство между ГЕРБ и ДПС. И ние го виждаме в момента в електоралните данни. Сериозен отлив на Продължаваме промяната и Демократична България, който можеше да бъде очакван с оглед участието им в сговката. И при един 6-партиен парламент възможността за мнозинство между ГЕРБ и ДПС според мен е на лице. Ако разбира се, ГЕРБ завършва втори или трети, а не четвърти. Което е твърде вероятно. При това сближаване на трима играчи. Замислих се, това ли ще бъдат изборите в годината или напротив допускате и онази прогноза, която предвещава, много не го обичам това клише, но е факт, спирала от избори и на есен отново с песен към урните. Разбира се, че има и такава хипотеза за такива избори, но мен ми се ще да кажем сега в средата на кампанията, че е хубаво политиците да гледат на тези избори, сякаш се явяват като за последно. Защото това би... Имате ли това усещане от тяхното поведение и водене на кампания обаче? Имам някакво, но сякаш не е чак толкова силно, колкото трябва да бъде. Просто защото те трябва да бъдат мотивирани, не просто да не хърлят властта и този път, и просто да я вземат и да управляват, в което, между другото, няма нищо лошо. Готовността да управляваш и наличието на кадрите прави смислен в политиката. Оттам насетне, ако отхвърляш властта, то избирателите те отхвърлят. Този страх трябва да ги води. А обществото пък, когато тръгне да излиза на избори и отидем да гласуваме, това, което трябва да ни води, според мен, е да знаем, че от нас зависи какво правителство ще се сформира в държавата. Дайте да коментираме и още нещо. Отворих току-що, за да ви дам конкретен цитат. Президентът Румен Радев разбуни духовете със своето изявление през изминалия ден. Не изминалия, а по-изминалия ден. На 18 май говори. Всеки ден, в който тази война продължава, казва Радев, е пагубен за Украина, Русия и всички нас. Това се отразява неизбежно на всички избори и в Европа, и в Съединените американски щати, и навсякъде по света. Ние ще избираме на тези и на следващите избори между войната и мира. Всеки наш гражданин е длъжен да си дава сметка за това. Това са неговите думи по повод така въпрос от журналисти. Какъв знак за Европа е покушението срещу словашкия премиер Роберт Фицо? Как коментирате тези думи? Как ви звучат? Аз не знам коя е партията на мира според президента, ако трябва да влезем в неговата лексика, защото той с това изказване предпоставя такъв избор пред гражданите. Война или мир, което е абсурдно като постановка. Ясни са позициите на президента през последните години. Нищо не може да ни изненада вече в тях по отношение на войната в Украина. Като че ли това е така пореден опит за засилване на евроскептичните, антиевропейските настроения в страната.
от което полза имат определени популистски играчи. Ако се засили подкрепата за антиевропейски, за популистски формации, това вече би направило по-трудно формирането на мнозинство, на правителство, това, за което говорихме като прогноза. Иначе казано, има ли тежест? Малко. Така че тогава това може би може в предизборната кампания. Изявление на президента все пак, на държавен глава, на всеки един президент, в която и да е европейска държава и не само европейска, думите имат тежест. Особено в кампанията в европейската, която се провежда в цяла Европа, и проруското говорене има много говорители. И най-легитимният, най-яркият на това говорене в България лидер е президента Радев. Значи неговото послание беше: Русия не може да бъде победена. Нали, представете си, ама ние не искаме да победим Русия, европейците, искаме тя да се върне в нейните си граници, да не бъде агресор и да бъде изтласкана. Това е целта на войната, която Русия започна в Украина. Но наистина антиевропейското говорене в рамките на този един месец, Радев не успя да се изолира от него. И между другото, той все повече започва да се ситуира като левичарския лидер. Лидера в ляво, и може би ще бъде заслужената награда така на лявото пространство президента Радев да го оглави, да го обедини. Този дебат сам по себе си не е адекватен за България. Не България ще реши изхода и дебата в България, изхода на войната в Украина. Някои политици призовават да инициираме преговори, да изпратим писма, съобщения към всички страни. Ами, вижте, има един агресор. Има един агресор. Нали, легитимната, имаме една проевропейска теза, която брани националната сигурност и на България, и друга, която е антиевропейската, проруската, която всъщност прокламира мир, но как мир, след като имаш един агресор, който трябва да бъде просто върнат в неговите си граници и да бъде сдържан там. Това е същината на войната. Всичко това трябва да го разглеждаме в контекста на изборите. Всяко едно такова говорене, включително от кандидатите, някакъв опит да се, така, да се получи подкрепа от подобен тип гласове, които в българското общество не са никак малко. Благодаря ви много за този разговор, за този анализ. Тепърва ни предстоят срещи с вас, за да видим как ще се подреди политическата карта на България след 9 юни. Благодаря ви. Уважаеми зрители, следва една бърза реклама и веднага след това колегата Йордан Бързаков с Пауло Джентилони, еврокомисар по икономически и финансови въпроси. Не пропускайте да видите това интервю на Йордан Бързаков. То следва след кратката рекламна пауза.